Уважаеми ученици, уважаеми колеги, скъпи родители, приветствам ви с добре дошли в сградата на начален етап на СУ Георги Стойков Раковски. Имам удоволствието да ви представя госпожа Докова, която ще приветства от името на родителите на първокласниците новата учебна година. Уважаема госпожо директор, уважаеми учители, скъпи родители и ученици, честит първи учебен ден! От името на всички родители, на първокласниците, искам да отбележа, че това за нас е един специален и много тържествен ден, тъй като децата ни за пръв път прекрачват прага на своето училище Георги Стойков Раковски, техният втори дом. И нека хванати заедно ръка за ръка със своите учители да плуват безпроблемно в необятния океан на знанията си и с лекота и успех да постигат резултати. Пред нас родителите стои нелеката задача неспирно да възпитаваме любов към знанията от тях и защото ние сме примера, който те имат. Мили деца, не спирайте да търсите, да знаете и да можете, защото най-голямата награда за един учител е знаещия и успял ученик. Желаем на всички добър път! Мили първокласници, знам, че днес вашите сърца бият най-силно от всички сърца. Вашите очи са отворени най-много, защото вие сте изправени пред неизвестното. Не се плашете. Днес символично вие ще опитате от питката, която е символ на задружието, в което са расли житните зранца, за да станат заедно в питка. Днес ще опитате и от меда, който са събирали трудолюбивите пчелички. Бъдете и вие като тях. Събирайте през цялата година много знания. Бъдете здрави, усмихнати, не се плашете. Всички в нашето училище ще ви обичат. Мили родители, доверете се на учителите. Те са вашите членове на семействата от днес. Бъдете с тях, подкрепяйте ги. Добре дошли във втория си дом, училището. На всички останали ученици, учители, желая здраве, сили и много успехи през новата учебна година. На добър час! Сега всеки ще ги учи по един по един. Айде, очупи си с вас. Очупи си точно за вас. Аз не мога да я, защото я малко си очупи. Дами, дами. Точно така. Айде, ще ги си тук. Ще ги да. Така. Саме лавяте. Канете ли да се усрещаме? Добре, вземи си едно парченце. Малко, малко. Добре, хайде. Малки парченца, за да могат да... Де? Хайде. От тук, от тук. Да, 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 да
Хареса ли ви класната стая? Да. А чините удобни ли са? Да. Добре. Е най-хубавия ден за вас. Аз чувах през цялото време, докато вървяхме към училище, защото за първи път прекрачвате прага на родното училище, а то се казва Средно училище Георги Стойчев Раковски. И като на празник и за всяко първо нещо, ние сме да приготвили един подарък, с който да се спомните за този ден. Всяко дете сме отправили пожелания към вас, но тъй като годините минават, но всеки помни първия учебен ден, за да си имате и спомен. Днес за първи път ще надникнеш в чудния свят на едно вълшебство, понесен на крилете на първата си ученическа чанта. За първи път ще прекрачиш прага на класната стая, ще седнеш до първия приятел, ще тръпнеш озарен от усмивката на първия учител. Всичко първо е красиво. Запомни тези първи щастливи мигове. Тяхното вълшебство ще те води към големия свят на неоткрити истини, на неизпитани трепети и красота. Бъди търпелив и упорит. Знай, че всичко хубаво на този свят се постига с труд и учение. Помни, че всички възможни чудеса няма да ти помогнат, ако сърцето ти не е изпълнено с обич и любопитство към света. Имате много подаръци днеска, но тъй като ми казвате, че се вълнувате, видяхте класната стая, а сега лате при мен с две минути от тук. Сега да чуем дали се вълнуват и другите първокласни. Ако ви харесва нещо, песничката пляскате с ръце. Или трябвате с ръчета.
Вие много ви харесаха. Весело при нас, освен че вие сте весели, весело е Слънчо, облачето казва, не, няма да вали дъжд, защото аз ще гледам децата от първи клас. Ах, Върчилото! И то е весело. Ама носи някакви лудвички там, да видим защо. Защото е много радостна. Само че ние се видяхме в двора на училището, поздравихме се, но нали трябва да се запознаем, защото вече ще бъдем един клас. Аз се казвам Дарина Кондева, а това е госпожа Кристина Джон, друга моята прекрасна колежка, с която ще работим през следващите години, заедно с вас. Вече сме един отбор, нали? Да. Силен отбор. И трябва да бъдем първи. Само че виждам, че тук тръбичката нещо е тъжна. Защо ли е тъжна? Май няма цветя. И цветята много са се вълнували тази вечер и са отишли да си търсят буквички. Но нашия приятел Върчилото е хванало цветята и сега ние ще помогнем цветята да дойдат на мястото си, за да бъде и тръбичката щастлива. Кой желая да се представи и да си намери буквичката? Аз. Хайде. Аз съм Вяра. Вяра, да. Коя е твоята буквичка? Познаваш ли я? Я ела да я открием. Коя е? Тази. Съдим. И да тук къде ще я залепим. Къде иска да я залепим? На кое място на тръбичката ще я залепим? Избира си местеница. Тук е някъде. Някъде на тръбичката. Искаш да ти помогна? Ето, леко се усмихна тръбичката, но трябва да... Искаш ли да кажеш нещо? Не, добре. Кой друг иска да се намери? Казвам се. Представи се. Казвам се. Казвам се. А коя е твоята буквичка? Къде ще я залепим? Където желаеш. Добре. Готово. Айде, Васко! Айде да започнем всички. Искат поредичка да не пропусне някой да се намери. Обърни си и кажи как се казваш. Аз съм Васко. Поредичката няма да бъде. Хайде да видим коя е твоята буквичка. Ще я открием ли? Къде ще я залюбиш? Избери си местенце. Добре. Двете буквички В. Една до друга. Добре. Хайде, после да почваме. Обърни се и се представи. Аз съм Сиско. Ти си Сиско. Хайде, Ела, да открием коя е твоята буквичка. Тук, Ела, да видим. Разпознаваш ли е твоята буквичка някъде? Да. Къде е? С, да. Тази ли е буквичката С? Добре. Само да разлепим и да я намерим. Местенце. Може да... Представи се. Аз съм Флора. Ти си Флора, а твоята буквичка е? Къде ще я залепиш? Тук. Местенце има и нататък, а полянката е голяма. Аз съм Асе. Ти си Асе, коя е твоята буквичка? Къде ще я сложиш? До другата буквичка. Добре. Хайде. Ти си? Обърни се към децата. Благове. Ти си Благове. Хайде, ела да видим къде е твоята буквичка. Тук. Къде ще я сложиш? Къде искаш да я сложиш? Ето тук. Добре. Тиснем. Хайде. Ти си? Аз се казвам Валерия. Ти си Валерия. Хайде да открием буквичката. Коя буквичка
Буквичката В. А, кой е това буквичка? Ти си Наско. Ами ти познаваш ли си буквичката Наско? Има ли е твоята буквичка? Да, ще после ще видим, ако я има. Стилиян, твоята буквичка. Буквичката съм. Така, хайде, къде ще я залепиш? Стенци има достатъчно. Добре. Хайде. Обърни се и се представи. Аз съм Павел. Ти си Павел, а твоята буквичка е? Хвърчилото. След този голям товар. Имаш ли буквичка? Имаш, ама не си. Не си я сложа на тримичката. Хайде да се представиш. Аз съм Петя. Ти си Петя, твоята буквичка? Коя е? Тази. Къде ще я залепиш? Къде ще залепиш? Браво. Достатъчно ли са буквичките? Има ли някой, който не си намерил буквичките? От кого е тази буквичка са? Имаме ли друг ученик, който не се е представил? Някой, който не си е взел буквичка. Слежате ли си някой друг, който не си е представил? Можете ли да се досетите? На кого е тази буквичка? Аз съм госпожа Кошева. Аз съм госпожа Джоблова. А буквичката е са, наша ли е? А най-щастливият след вас кой е? Светослава. Кой носи звънчето? Слънцето. Буквичката са е на... И той иска да си вземе буквичката. Така че ще сложим и буквичката на слънчо тук. Някъде. Така, вече се запознахме всички и продължаваме с подаръци. Тези две красиви книжки са от кмета
на община Котел, господин Каранашев. В тази книжка има много хубави стихотворения, а в тази книжка ще разгледате вкъщи палавите букви, също са ви спретнали изненади. Чувайте се какви, нали? И ги разгледате вкъщи. Деца, от училищното настоятелство получавате една папка с моливче, блокче и бележник. В папката ще съхранявате това, което изработите в часовете, за да си го знаете. Папката ще си, мама ще сложи вашето име, за да си разпознавате. Деца, харесва ли ви тази книжка? Да! Така, какво пише? Здравей, първокласник, звънчето за тя. Това са книжките, които са подарък за вас от кмета на община Кочо, господин Коста Каранашев. И тук, деца, има една седмична програма с балонче, която е подарък за вас от една от деца от банка. То не е точно. Те ви пожелават успешна нова учебна година и ви подаряват програмата, учебната програма с балончето. Харесват ли ви подаръци? Да ги пазите, защото те ще бъдат скъп спомен за вас, когато пораснат някои от тях книжките и другите неща. Деца, сега ще ви помоля ви да слушате и да ни говорите, защото имам някои неща, които ще трябва да кажа на вашите родители. Желаете да ги почерпите и с почерпката. Чека, почти с две деца. Работи с две деца. Не стига да бих. Аз ще затворя хората. Не, че да затворя.
Слушахте песничката, а да не сте се изморили. Малко се изморили. Ами да спираме тогава. И да продължаваме. Така, кое число го няма? Една пчела, цветчето е на игра. Две сърненца с малки мазленца. Три зайчета по-сладки от кравайчета. Четири връбчета с малки кръчета, пет раци с много дълги имитации, шест врани постоянно неразбрани, седем лисици с красиви огърлици, осем рибки с хриле, но без щипки. Кои числа ги няма? Девет. Браво, браво. И тук после ще видите валовите числа. Са се скрили за вратата. Рибата върви с крака. Не. Не. Браво. А как? Как върви рибата? Плува. Чудесни сте. Сперки плува. Сперки плува в океана и глигана. Вярно ли е това? Не. Тая хитрост не мина, друга ще ви разправя. В океана плува кита, но с копита. Вярно ли е това? Е. Това не може. Кой е с копита? Кончето. Браво. Така, а кой лети с крила? Соколът? Соколът с крила ли лети? Не! А с какво? Соколът лети. Само лети? Да. И нашия самолет лети с вашите приятели от детската градина. Може ли да прочетете? Околен свят си казвам аз. Историята на родината разказвам, разкривам красотата всеки час. Значи, освен за животни и за растения, в учебника по околен свят ще научите много неща за нашата родина, която е... Как се казва нашата родина? България! Докато много обичате да пеете и да играете, ще имаме и учебник по... Музика! По музика! Писмото от учебника по музика. В моите часове музика звучи. Песнички чудесни, танци интересни. Обещавам ви, деца, че ще падне веселба. Музика се аз наричам и децата най-обичам. И тук имаме два учебника също. Ще ни научат на много неща. Да рисуваме и да изработваме красиви предмети. Май, те са ми написали писмо. Да, имаме и от тях писмо.
Ние сме приятели добри, работим с четки и бои, ножички или пила, с нас винаги настъпва време за игри и забавление. Домашен бит се казвам аз, изобразително изкуство – аз. И имаме и още едно писмо, обаче учебник пък нямаме. Какво е това писмо, което няма учебник, сега ще видим. За моите часове учебник и тетрадки няма, но пък знам, че за вас ще съм най-любимият ви час. Ще играете и ще спортувате. Здрави, силни, бодри да лудувате. Досещате ли се? От кой учебен предмет, който ще имате в училище, е това писмо? Да, физическо. О, точно така. Имаме ли учебници по физическо възпитание? Не. Какво ми трябва да зачеса? Толки, въжена, обучи. Това е много част. Продължаваме с подаръците, които получавате, защото на празни получавате много неща. Тази красива папка, в която вие ще слагате вашите самостоятелни работи, рисунки, които ще правим през годината. И това блокче са от училищното настоятелство. Ще разгледате в папката и на неща, ще ги разгледате в къщи. А сега, вие приятели ли сте? Да, приятели. Хайде тогава да се хванем за ръце и да чуем песничката за приятелство. Подаръци, обаче, видите, въпреки че са големи, те също обичат да получават подаръци. Така ли мислите? Да. Приготвили ли сме за вас един подарък, за да се спомните за този щастлив ден от живота на вашето семейство. Честит празник, мило семейство! Поздравявам ви с първи учебен ден на вашето дете. От днес то става ученик и му предстои да извърви нелекия път на познанието. Нека заедно да отговорим с много любов този път, за да стават крачките на нашите деца все по-верни и стабилни. Нека да ги научим да бъдат сигурни, да вярват в себе си и хората. Продължим, госпожа. Нека ги обичаме с цялото си сърце, така и те ще се научат да обичат. Приемаме като дар доверието ви да сме до вашето дете в най-важните години от живота му – детството. Всички ние искаме децата да живеят в спокойствие, хармония и любов. Желаем най-доброто за тях. Щом знаем какво искаме, можем заедно да го постигнем. С децата ще ви очакваме заедно да решаваме проблеми и трудности, да се радваме на успехите, заедно да изживеем щастливите мигове. Само заедно, всички заедно ще успеем. Всеки един от вас ще получи един малък подарък. Yeah.
Ще Аз вече така